Здравейте! Това са плажове, недокоснати от човешкия крак. В най-източната точка на остров Кипър, съвсем близо до манастира Апостол Андрея. Може да видите какви огромни площи, километри с пясъчни дюни, които никой не е стъпвал и не е застроено. Малко по-напред във видеото ще видите само една кола спряла с един човек и няколко чадърчета забити на плажа. Ето ги и тях. Ето тук виждате няколко чадърчета. Малко по-напред двама човека, които се канят да влязат във водата, и в далечината поблясва стъкло и огледало, може би от паркирания автомобил. Ето ги двамата човека. Просто невероятна красота, тишина, спокойствие и далеч от всякаква цивилизация. Може би 50-60 км карахме с колата, без да срещнем никакво селце, къщи, заведение или каквото и да било. Абсолютно девствена природа, невероятна гледка, заслужава си да се посети. До нови срещи! Можете да лайкнете видеото, ако ви е харесало, ако искате да качвам други подобни видеа. За мен това ще бъде от голямо значение, на вас предполагам няма да представлява някаква трудност. Благодаря ви за доверието. До скоро, бъдете добри, обичайте се и се забавлявайте.